Yogi Bhajan had a very funny thing that he said about the mind. Йоги Баджан имал много забавно нещо, което е казвал за ума. He said, you know how you teach your dog to sit? Нали знаете как си обучавате кучето да седне? You say to your dog, sit. Казвате, куче седни. You train your dog to sit. И го тренирате да сяда, като кажете. And then one day you just say to your dog, sit, and your dog sits. И един ден се научава, като му кажете да седне, то сяда. And it took some work. Обаче доста време бе отнело, като го But тренирате. dogs are smart. Кучетата са умни. We have dogs. Те имат кучета и много обичат кучета. And they want to please you. И те искат постоянно да те зарадват, да ти... Maybe because they'll get a cookie. Защото ще им дадеш бисквита или нещо за ядене. But they will sit when you say sit. Когато им кажеш да седнат, сядат. And he said, but you don't tell your mind to sit. Обаче не можеш да си кажеш на ума седни. So when we meditate, Така че когато медитираме, we have what we call the monkey mind. имаме това, което се нарича маймунски мозък. The mind is always off somewhere. We think we're meditating. На всякакви посоки той се отива, а ние си мислим, че медитираме. Or we want to do what we believe is meditating. И искаме да правим това, което ние вярваме, че е медитация. And in that moment when we most want to be calm and still, И точно в момента, когато най-много искаме да сме спокойни и да сме в мир и нали, the mind becomes even more active. тогава умът започва още по-активен. By the way, this is very normal. Това е много нормално. People always think that when they see someone meditating, Хората винаги мислят, че като видят някой да медитира, they just imagine that that person must be in samadhi. те си мислят, че този човек е в Most of the time, обаче в повечето случаи meditation is practice. медитацията е практика. It's practice in training your mind to sit. Практика и да учиш своя мозък да седне. It's practice